от Орландо, Флорида, до София. Това е историята на Кейтлин. My pronunciation isn't good, but Благодаря. I think that might be it. I'm on Искам Шакала, Молия. That was very important. Тя е на 22 години. Идва в България от Съединените щати, за да преподава английски език. 15 септември е първи учебен ден не само за българските ученици, но и за Кейтлин и още десетки учители от българо-американската програма за образователен обмен Fulbright. Първата класна стая, в която Кейтлин ще преподава, не е в родината й, а от другата страна на океана. Кейтлин е за първи път в България, но не и в Европа. Била е в Англия, Полша, Унгария. Пристига у нас две седмици преди първия учебен ден и цялото й време е заето от активна подготовка за първото й влизане в класната стая. Заради това все още не е имала възможност да разгледа забележителностите на София, но се надява скоро да успее да го направи. I was very much intrigued by this country. This is my first time in Bulgaria. I read a lot about it. I found, you know, the Square of Tolerance to be very interesting. And Bulgaria also has a very rich literary tradition. And I have my bachelor's in English lit, so I wanted to become more exposed to your authors and literary tradition. През следващите 10 месеца Кейтлин ще има възможност да работи в гимназията, която носи името на една от най-значимите български поетеси – Елисавета Багряна. Сама избира да дойде да преподава английски език именно в България. Кейтлин не се притеснява от работата си с децата. Първите й впечатления от страната са, че ще живее и работи сред добронамерени и отзивчиви хора. I think everyone's been very friendly, especially if you try to speak Bulgarian, even if you feel like you're not speaking it properly, showing an effort goes a long way, and I've really been received warmly, so I'm very appreciative of that. I mean, we've had a pretty extensive orientation, but it's been more about education rather than teenage behavior. I'm sure that teenagers all over the world are probably fairly have some similarities. Младата учителка все пак има своите притеснения за престоя си в България. Well, I'm from Orlando, so I think my biggest fear is the cold, because I don't really have much experience with snow, so that will be an adventure. I'm really excited to hopefully start up some sort of film club with my school, hopefully the BEST program, which is a sort of a Bulgarian forensics league. So there I have a lot of ideas, so. През следващите 10 месеца Кейтлин ще има среща както с снега, така и с много от обичайните проблеми и предизвикателства, с които се сблъскват българските учители, а и всички българи. Но ще се срещне и с десетки все още необременени от проблемите детски умове, заредени с ентусиазъм и мечти. Много музика, танци, добро настроение и деца, готови за новата учебна година, посрещнаха Кейтлин в първия и учебен ден в 51-во СОУ в София. 22-годишната учителка от Орландо се срещна за първи път с учениците, на които ще преподава английски език в следващите месеци. I feel like Miss America with all these flowers. So, and I'm very excited to start the school year. I'm really excited. I think the United States should adopt this tradition. It's very welcoming, especially on the first day of school. So, I'm really excited. За първи път Кейтлин става свидетел и участник в подобна церемония, а вълнението й и емоциите трудно се скриват зад почти детската й усмивка. Откриването на първия учебен ден в България ще е един от спомените, които ще останат в съзнанието й, когато се завърне в Съединените щати. Откровена е, че зад океана учениците влизат в класната стая по далеч по-скучен начин. It's a lot more joyful here and there's a lot of singing and dancing. In the States there's not really any kind of performance, so this was very interesting to witness. По време на почти цялото представление за откриването на първия учебен ден, Кейтлин снима с телефона си, за да заснеме детските изпълнения, песни, танци. Yes, I want to show my friends and family back home what it's like to be at a Bulgarian school on the first day. Младата американка беше представена на всички ученици в училището, а малко след това се качи и в класната стая, където я очакваха учениците от 8-я клас. They seem very sweet and eager to learn, and I look forward to teaching them English.
При последната ни среща, Кейтлин беше научила как да си поиска шоколад и как да благодари, когато го получи. Днес има нова българска дума в речника и още впечатление от родината ни. I've been in Bulgaria for about a month now and I've really enjoyed my time here so far. I think it's a beautiful country and the people are very genuine and nice. And I'm not sure if I've learned more Bulgarian since we last spoke. I think dobro utro and that is probably it. But I plan to learn more. I'm very nervous, but I'm really excited and passionate about what I do, so I think it'll be a very successful year. В София 22-годишната американка се запозна и с още една любима ученическа традиция – яденето на моркови и зеле. Всички зайци от 8-ми А клас опитаха от морковите, а веднага след тях това стори и самата Кейтлин. Официалната част за нея и за новите й ученици завърши с обща снимка на входа на училището. Отутре започва по-трудната част – правилни и неправилни глаголи, контролни, оценки и работа с различните характери на българските деца. Но ако денят се познава от сутринта, за Кейтлин и учениците предстои усмихната, ползотворна и успешна учебна година.